Здравейте! Днес ще си говорим за нещо, което може би е, ежедневна болка за много бизнеси – планирането на маршрути. Ще разгледаме една система, която обещава да сложи край на този хаос. Така че, нека да видим за какво става въпрос. И ето го и въпросът, който вероятно мнозина си задават всеки ден. Отнема ли планирането на маршрути часове от работния ден? Отговорът често е едно голямо да. И това усещане, че ценно време просто се изпарява в администрация, вместо да се върши реална работа на терен, това е проблем, с който се сблъскват страшно много фирми. И този проблем, той си има име, хаосът на ръчното планиране. И не става дума просто за изгубени часове в офиса. Не, говорим за съвсем реални неща, неефективни маршрути, които просто горят гориво и пари. Говорим за закъснения, които, разбира се, удрят директно по репутацията и удовлетвореността на клиентите. И може би най-лошото, онази пълна мъгла, липсата на представа къде точно се намира шофьорът или пратката в реално време. Ето това е реалността на ръчното планиране. Добре, обрисувахме проблема. Но, разбира се, има и решение. И в случая то се нарича Task Route System. И какво всъщност е това? Най-просто казано, това е цялостно софтуерно решение, което е създадено с една единствена цел – да вземе всички тези сложни задачи по оптимизиране на маршрути и управление на хора на терен и да ги направи максимално ефективни. Целият фокус е точно в това – да се премине от хаоса към реда и ефективността. Окей, звучи супер, нали? Но как точно става магията? Как работи всичко това? Нека да надникнем зад кулисите и да видим стъпка по стъпка как тази система превръща хаоса в един, бих казал, супер подреден и ефективен процес. Всъщност, всичко е сведено до 4 много ясни и логични стъпки. Първо, импортираме точките. Второ, системата оптимизира маршрута. Трето, шофьорът получава навигация до клиента. И четвърто, доставката се отчита. Наистина звучи простичко, нали? Хайде сега да видим всяка стъпка в детайли. И така, стъпка номер 1. Тук идеята е да е максимално лесно. Всичко започва с импортиране на адресите за доставка от, познайте какво? Един съвсем обикновен Excel файл. Точно така, без сложни интеграции, без часове ръчно въвеждане на данни. Просто се качва файла и готово, може да се действа. И тук вече идва истинската сила на системата. В момента, в който точките са вътре, алгоритъмът започва да работи. Той интелигентно анализира всички спирки, всички възможни комбинации и за секунди ги пренарежда. Целта е една единствена – да се генерира най-бързия, най-економичния, най-ефективният маршрут. Помислете само, това е нещо, което на човек би му отнело часове, а тук става буквално с един клик. Супер, маршрутът е готов. Но какво от това, ако е труден за следване, нали? Системата се грижи и за това. Тя не просто показва един списък с адреси. Не, тя активно помага на шофьорите. С едно докосване на екрана на телефона, например, се отваря директно Google Maps с навигация завой по завой до следващия адрес. А ако някой предпочита по-сталия метод, няма проблем. Маршрутните карти могат да се експортират в Excel и да се разпечатат. Пълна гъвкавост за всеки. И стигаме до финала, последната, четвърта стъпка, която всъщност затваря целият цикъл. На всяка една спирка, шофьорът може да направи няколко неща директно през приложението. Да отбележи статуса на доставката, изпълнена, отказана, каквото и да запише точните GPS координати, за да има доказателство за местоположението. И дори да вземе дигитален подпис от клиента. Така в реално време се създава една пълна, дигитална история на всяко посещение. Окей. Процесът е ясен. 4 стъпки изглеждат логично. Но нека си поговорим за най-важното, за това, което наистина има значение за всеки бизнес. Какви са реалните, измерими резултати от всичко това? Какво се променя на практика? Отговорът може да се обобщи в едно единствено число – 30%. Но какво точно означава това число – 30%? Това е потенциалното намаление на времето, което е нужно за доставки и обслужване. Това е директният ефект от оптимизацията. Край на излишните километри, край на лутането, край на изгубеното време. Представете си го, това е почти 1/3 от работния ден. Време, което може да се използва за повече доставки, за по-качествено обслужване на клиенти или просто за по-ранно прибиране от дома.
Има и още нещо, което е супер важно. Тази система не е създадена да работи сама за себе си, като някакъв изолиран остров. Точно обратното. Цялата идея е тя да се впише и да се интегрира безпроблемно с останалите бизнес процеси, които вече съществуват. Сега, за хората с по-технически познания е важно да се каже това. Наличен е пълен REST API. Ако това не говори много, нека го кажем по-просто. Това е като универсален език, който позволява на TaskRoad да си говори автоматично с други софтуерни системи. И това е ключът към пълната автоматизация и към създаването на персонализирани решения, което дава, огромна гъвкавост. И на практика какво означава това? Означава, че няма нужда да се късат процеси. Системата може лесно да се свърже с съществуващи ERP-системи, с CRM софтуер, с системи за управление на складове, каквото се сетите. Благодарение на този гъвкав API, TaskRoot може да стане просто още едно зъбно колело в голямата машина на оперативния процес, което работи в пълен синхрон с останалите. И така, нека завършим с един въпрос, с който да остане за размисъл. Какво реално би могло да се постигне с 30% повече свободно време всеки ден? Дали това са повече доставки? Или пък повече време за фокус върху клиентите? А може би просто по-малко стрес за всички в екипа? Отговорите са различни за всеки бизнес, но едно е сигурно – възможностите, които се отварят, са наистина огромни.